Добър вечер, уважаеми зрители. Тази вечер, за да отговаря на вашите въпроси, при мен е премиера Бойко Борисов. Той изненада много хора, като прие тази покана. Но по-важното е, че вие изпратихте много въпроси. Получихме над 5000 въпроса. Много от тях касаят едни и същи теми. Затова избрах най-конкретните от тях. Между другото, забелязах и се забавлявах много, докато четох всякакви нелепи интерпретации и небивалици за предстоящата среща от всякакви капацитети в интернет медиите. Затова ще се придържам към вашите въпроси, уважаеми зрители. Надявам се на конкретни отговори. Така, добър вечер, господин министър-председател. Добър вечер на вашите зрители, на вас. Здравейте. Да започнем веднага. Само едно уточнение. Да. Лидер на партия или журналист, за да знам и аз колко да съм внимател. Това няма никакво значение. В момента единия съм... трябва много да се съобразявам, ако е само към журналиста. Няма Тифо, такава. И да, че мога да влизам в дебат. От тази гледна точка. Няма никаква партия, не е създаден никаква партия. Аз съм телевизионен водещ. Казвам благодаря, Слави Трифонов. Това ме интересуваше. Няма такава партия. Не съществува. И аз ви задавам въпрос от името на зрителите, като даже не съм журналист, аз съм телевизионен водещ. Добре, да започваме. Стефан Горанов пита, защо не спазвате Конституцията и не отивате в Народното събрание на парламентарен контрол или при гласуване на промени в кабинета, както се случи днес? Участвам в парламента на всеки парламентарен контрол, когато имам питане. А днешния ден, представянето на нов случая вице-премьер, може да го направи друг вице-премьер. Тъй като от 9 часа имам работа с службите и прокуратурата по контрабандата, 10 часа Министерски съвет, 11 часа среща с синдикатите и работодателите. Така че с цялото ми уважение и към парламента отивам винаги когато трябва. А още повече, че новия вице-премьер, който се предложи, е от Обединени патриоти и вице-премьера Каракачанов най-справедливо и правилно го предложи. Вие друг път не сте ги уважавали парламента и не ходите. Аз ги уважавам много, но вижте, много пъти просто се използва това време, за да се изговорят много небивелици, много лични обиди, нападки и не виждам смисъл да без това институциите нямат особено одобрение и рейтинг, за да допринасям я за това. Така че всеки път, когато трябва да отговоря на въпрос, съм бил там и съм отговорен. Нали парламентарна република България? Да, тя е парламентарна и затова когато... Значи вие сте подчинен, той е председател на парламента, е по-висок пост от вас. Естествено. Значи трябва да сте в парламента. Да, и винаги, когато е трябвало, съм там. Добре. Име е Петър Шишков, са ми забелязали. Към вас как ще обясни цените на горивата, когато в началото на есента 2013 година цената на петрола беше 102 долара за барел, а цената на бензина в България беше средно 2,50 лева. И ранната есен на 2018 година, когато цената, съответно цените са 76 долара за барел и пак средно 2,50 лева за бензина, при положение, че акцизите и ДДС-то не са променени. Така. Отговорът ми е сложен на сайта на Финансово министерство днес, именно за отговоря на тези въпроси в промяна на наредбата. А новата наредба, така хората да познават като наредба за касовите апарати, вече когато се зарежда на бензиностанцията, така както при сметките на тока, в бележката ще са длъжни, независимо дали е Shell, OMV, Ромпетрол, Лукойл или която и да е друга еко бензиностанция, да пише колко са акцизите, сиреч колко получава държавата, колко е нетната цена, колко са е наценката, така че всеки като си погледне бона да знае как е формирана цената. Ма това като че не отговаря на въпросите за акциза и данъците си едни същите, няма разлика не, в тях. Това отговаря на... Това е 100% прозрачност. Ето толкова е нетната цена, дали е 105, дали е 50, дали е 80, колко е акциза, колко съответно е печалбата на бензиностанцията. Заповядайте, виждате се. Според мен отговаря точно въпроса. Не, аз повече няма какво да кажа, защото цените се регулират от други органи, които са независими. Добре, Атанас Тимев пита, при положение, че Лукойл притежават по официални данни 92% от данъчните складове за горива и всички са принудени да купуват от тях,
Това не е ли всъщност монопол и защо нито веднъж през вашите мандати не взехте мерки? Аз не знам някой друг дали е взимал мандати и съжалявам, когато въпросите са такива, които касаят времето много преди мене. По кое време се продаде Нефтохим Бургас или рафинерията българска? По кое време? Що я продадоха точно на Лукойл, а не я продадоха който и да било друг. Време, нали вие така управлявате последните 10 години? Не, управлявам с две прекъсвания. И в тези две прекъсвания имаше ли някаква промяна? Ами, не мога да си спомня въпроса към вас, защото вие от 10 така години управлявате, мисля, че само 24 месеца не сте управлявали. Вие управлявате 3 правителства, 8 години. Да, 3 правителства през 2 години. И той към вас така е въпрос. Той и въпросът ми въпросът е, направиха се и се правят всички проверки, изсветлява се това, което максимално може да се изсветли. Освен това, в Румъния има рафинерия, в Сърбия има рафинерия, в Гърция има рафинерия. Като караш по пътя от ляво и от дясно, освен Лукойл, има Шел, има Еко, има ОМВ, има Ромпетрол, Газпром. Да, ама зареждат от Лукойл. А защо зареждат от Лукойл? Ами защото според, както разбирам въпроса, има монопол. Мислите, че компании от най-големите света компании, като Шел, като ОМВ, някой може да ги задължи да зареждат от Лукойл. Ми ако им е по-ефтино и ще печелят повече, защо не си вземат от друга рафинерия и да си докарат бензина? Аз разбирам, че според зрителя и според това, което хората недоволстват, е това, че има монопол, който определя цените. Ако това е монопола, ние обвиняваме монопол, Shell, OMV и всички останали. Аз не мога от вашето студио да си позволя това нещо. Добре. Петя Иванова пита, защо като се махне държава... А и като не им харесва да зареждат от... Да не казвам, че утре мога да ме... И аз, защото подписах декларация за реклами, за второ, трето, четвърто при участвам в вашето предаване. И така трябва, господин министър-председател. Да. Особено и... вие в вашето качество министър-председател. Точно така. И затова всеки може да отиде и си зареди на която иска друга бензиностанция. Поне 10 различни продавачи на горива има. Поне 10. А като сложим и за газостанциите, стават повече. Да, ама да, аз разбирам, че бензиностанции зареждат от един и същи ама на едро. Защо? Еми, защото има монопол явно. Защо да има монопол? Кой ами, защото може... 92% от складовете са на Лукойл. Добре, ще ги... Аз не знам дали за 92%, но съседна Гърция, съседна Румъния са много по-близко, примерно до Русе, рафинериите или до Северна България, от Румъния, ако искат да си докарат. Или от Южна България, от Гърция да си докарат. Директно. Никой не ги е спрял. А и пак казвам, когато казват има монопол, това значи, че обвиняваме най-големите компании в света в монопол. И трябва действително да сме много внимателни и прецизни в изказа. Да, не, че... нали насякъде по света това е много важно, да има антимонополни закони, да, които защитават конкуренцията и пазарната икономика. Ако сега бензиностанциите бяха само на Лукойл, то е въпрос стоеше. Но има на Шел, има на ОМВ, има десетки бензиностанции. И десетки рафинерии, откъдето могат да докарат горива. Добре. Защо като се махне, Петя Иванова пита, защо като се махне държавния акциз в България и във Франция, цената на горивото е по-висока в България? Вижте, по цената на горивата, виждате, и в Русия имаше, където произвеждат, добиват петрол, в Франция, в къде ли не, в Македония, в Гърция, навсякъде. Аз истински се надявам, че в нашите находища в Хан Аспарух и Силистар и това, което вече трети сондаж започна в Хан Аспарух, ще има добри добиви и на петрол, и на газ. И тогава този въпрос няма да ни вълнува. Съжалявам, вие видяхте в Съединените щати приеха политика за шистовия газ. В България това е мръсна дума. Все едно не съм я казал, за да не изкарам утре пак хора на протест. Защо? Но целият свят в момента умува и прави терминали, за да докарва от щатите втечнен шистов газ. Ние, България, казахме, няма да добиваме. Тръгнахме генерал Тошева да добиваме конвенционален газ. Преди частни компании. Пак протест. Спряхме, няма да добиваме, съгласихме. Когато не искаш да добиваш, а имаш огромни залежи и на шистов газ, и на петрол, и на газ, ние се ограничихме само в екваторията на Черно море, да видиме да не изпрати там. Добре, да е Черно море. Говорим за това, че във Франция и в България разликата е голяма при положение, че цената на горивото... Не е голяма. Затова касовия бон, като почне да излиза, хората ще могат да си направят справка. Колко печелят компаниите. Време, акциза във Франция е по-висок, в България по-нисък, пък цената при нас по-висок.
Не е по-висока. 2,10 мисля, че е днес. Бре, аз казвам как разчитам въпроса на... И аз го разчитам така. И искам да е много ефтин. Искам да е много ефтин. Но и аз искам да е много ефтин. Само, че България не произвежда, не добива петрол. Тоест, цената като без акциза е по-висока в България, във Франция по-ниска. Това свързано ли с това, че България не добива петрол, само купува? Ами, аз не знам да е по-ниска в Франция. Е по-ниска, мога да извадя данни, ако се наложи. Че поканете, ще прата министър на икономиката с всички данни или финансовия министър, ще дойде и ще разчепкате всяка една данна. Аз съм поискал от тях да ми сложат на касовия бон и печалбата включително. За да може точно това, което питате, на хората, когато си зарежда автомобила, да му е ясно. И тогава вече КЗК да види, ако са им равни печалбите, ако са им равни цените, независимо от къде докарват горивото, има ли монопол или не. Тогава ще блеснат сметките. Румен Жеков, здравей! Днеска, между другото, днеска митниците фанаха един данъчен склад, където си сложили отстрани друг кран. Ние се уморихме вече непрекъснато да разкриваме подобни черни схеми. И си източват горил. Днеска ги хванаха. Румен Жеков пита, здравей, Слави, поздравяй, моля те, попитай господин премиера, колко данъци е внесъл Лукойл, откакто начало господин Златев? Благодаря. Еми, господин Златев и Лукойл са на пазара много преди изобщо аз да се замисля да се занимавам с политика. Много, много години преди това. И ако не ме лъжа паметта, при господин Костов беше продадена рафинерията в Лукойл. Така че спокойно могат да се извадат данъците, които са платили. Предполагам и те гледат това предаване и утре да ги сложат на своя сайт и да ги публикуват. Колко данъци са платили? И доколкото знам, са на загуба последните 7 години. Да го кажат, щом са на загуба. Това са официални данни, които съм ги гледал. Да. Добре. Стоян Иванов, защо 2-3 големи фирми печелят всички обществени поръчки и има съмнения за нередности? Пример, GP Group, а вашето правителство си трае в играта ли сте? Това е несправедлив въпрос. Защо? Защото към GP Group има повдигнати обвинения, спрени 14 милиона плащания, проведено и се разследвано от службите и в момента се занимава прокуратурата. Към двама души повдигнато обвинение. Иван Панайотов, защо въпреки, че Биво изнесоха данни за злоупотреби на фирма Юлен и нейният фиктивен собственик Георгиош Георгио, вие не предприехте действия? Това, което е направено, сме предприели всички действия. Означава това? Не премиера се занимава и не изпълнителната власт с тези неща. В случая, доколкото знам, главният прокурор ще бъде при вас и съответно, ако не ме лъже паметта, сигнала беше пратен след като зелените до мен мисля, че го пратиха. Аз го препратих веднага в прокуратурата и господин Цацаров ще ви отговори пряко на този въпрос. Какво е направено към момента? И съм сигурен, че ще бъде убедителен в отговор. Ирина Стоименова, защо след като казахте, че подкрепяте референдума на хората, на референдума, за втора поредна година вашето правителство залага 11 лева държавна субсидия за партиите в бюджета. Според закона кабинета залага субсидията в бюджета, а не парламента. Защото закона, помните, тогава и с вас разговаряхме, точно с вашите сценаристи, вкарахме го в парламента, ГЕРБ го подкрепи, не събра необходимите гласове. И работиме по стария закон. Да, ама Министерски съвет може да предложи, а пък парламента да одобри. Тоест бюджета се предлага от Министерски съвет. И вие можете според волята на 2 милиона и половина души, които искат субсидията да е 1 лев, да кажете тази година парламента ще има за партиите 1 лев субсидия и така да го предложите в бюджет. В началото вие казахте, че сме парламентарна република, решава парламент. Ние това го предложихме и го подкрепихме. Тук има следния риск и трябва да се знае. Ако направим такава ниска субсидия 1 лев, парламента и политическите партии ще попаднат веднага в ръцете на богатите хора, не казвам дори и олигарсите, сигурно и в техни ръце. Защото това е единствения начин партиите да имат своя политически живот. Семинари, обучение и всичко останало. Трябва да го помислите и вие.
Ами защото в Германия, по принцип, те хората са го помислили, защото са гласували на референдум, но ние взехме пример от това, че в Германия е 50 евроцента, пък Германия е една богата държава. И в крайна сметка цялата история е свързана с това, че тези пари не се използват, а стоят на влог. 50 евроцента? В Германия. На човек? Да, на човек гласувал за определена глас, за определена партия, която е гласувала, да. Добре, в България са толкова много парите, че не може да бъдат изразходени. Трябва да се види колко са гласоподавателите в Германия, примерно за една партия, много по 50 са, да. Евроцента, каква сума накрая ще се получи. Ма ние сме пак по-малка държава, нали? Ние имаме по-малко разходи, защото сме по-малки. Вижте, знам, че е популистко и спокойно можем да кажем. Популистко. Добре, ако не харчат парите, защото са на влог тогава. Вие, ГЕРБ, имате на влог, не знам, 20 милиона ги обяснявате ги директно и ги декларирате. Защо, като не сте ги похарчили, трябва да ви стоят на влог? Защото от тях правим непрекъснато дарение. И така се е случило, че тогава сме по старите закони сме изпечели. Те хората не дават пари да дарявате, те дават пари за да се финансирате, се издържате, а не за дарение. Хората, ако решат да даряват, че даряват по друг начин. За Министерство здравеопазването или за подобно. Партиите не са само управляващи. Те са... Демокрацията е такава, че има и опозиционни партии, има управляващи, това да си в опозиция, получаваш по-малко гласове. Един добър стопанин си съхранява парите, за да може да има и за времена, в които няма да има толкова много гласове. Добре, ама вие ако го предложите това, вие сте... Какво точно според вас да предложи, ще го предложа? Сега, не зависи от мен да предложите. От хората зависи 2 милиона и половина. Така е, да, но... съгласували да предложите 1 лев, пък партиите, поне сме парламентарна република, ще го отхвърля това нещо и ще върнат и днес. Моля? Добре, защо казах, че е популистко? Ще се откажем от субсидията, защото 1 лев е никаква субсидия. На практика. Не, против, милиони и нещо е, ако е 1 лев, милиони и половина. Ако имаш милиони, кои са избиратели, ако имаш 300 хиляди, ако имаш... Добре, утре може да имаме 300. Ние говориме за всички партии, ние говориме за ГЕРБ. За всички партии. Да. Когато утре имат... вкараме партиите в такъв режим, когато дойдат избори, а примерно до година два избора има, партиите ще тръгнат през бизнеса и през... Да не говорим, нали, че имаше и кампании, които се финансираха от социално слаби. Излезе така от Сметната палата, но това е друга тема. И ставаме зависими от олигарсите. Трябва ли да го направим? Не знам, не съм сигурен. Според мен е не. И ако има закон за дарения, както е в Германия, да има такъв закон? И, нали, имаше и за президентската кампания закон за дарения. Какво излезе накрая? Социално слабите плащали. И те не знаят. Имах желание, но нямах възможност. Добре. Един така казах. Голямо желание, но нямах възможност. Но, вижте, това е дебат, който може да се проведе пак в обществото. Две са мненията. Може да се сложи коефициент, щом давате пример Германия. Не, защото вие го подкрепихте, аз това и ви питам. Вие казахте да подкрепяме решенията на хората. Подкрепяме, даже казахте и без пари въобще. Аз си спомням много добре. И... Вие може да внесете в бюджета. Вие сте министър-председател, вашето правителство внася в бюджета и може да кажете, да, хората са пожелали 2 милиона и половина субсидията 1 лев и тогава парламентът, депутатите са принудени да решават. Казват, да, така е в бюджета или не, искаме ги направим пак 11 лева. И вие сте отговорни пред гражданите. Има риск, голям при това. Защо? Убеден съм в този ход. Но... Аз мога да поема ангажимент и ще го предложа. Ще го предложа. Но всеки от нас, политик, водещ или всеки останал, трябва да знае пред какви рискови да можем да отговорим и на следващия въпрос. Какво би станало в другата ситуация? Дали няма да ни излезе това спестяване много по-скъпо след това? Дали? Тоест, вие по някакъв начин предпазвате депутатите да не се корумпират? Всички предпазвам. Предпазвам политическите партии, особено по-малките. Дойдат ли избори, всички тръгват да почват с какво ще помогнеш. Или искат да помогнат, по-лошото. Ама те като ти помогнат, в кавички, след това идва и си поставя условията. Затова според мен субсидията не е голяма, но пак казвам, щом така е решено, ще го предложа. Да видим какво става.
Уважаеми зрители, ще се видим след малко.